BB кремът е козметичен продукт, който може напълно да замести основния дневен крем, слънчевата защита, базата за грим, фондютена, увлажнителя и пудрата. Той може да се носи като леко тониран, увлажняващ крем или като фондютен, нанесен над обикновения основен крем или серум за лице. Върху него може да се нанася и пудра, в зависимост от това какъв ефект търсите. С BB крема може да се постигне същото изравняване на тена, както при употребата на фондютен. Само че с много по-леко и естествено покритие, което му придава естествен и здрав вид. BB кремът може също да прикрие тъмните кръгове около очите и зачервяванията по кожата.